Сега ще ви покажа как да направите лесна, удобна, бърза кошничка за яйца. Започваме! Сега започваме. Трябва ни лист. Много зелен лист. Така. Ножица и отрязано за яйца. Ето. Тук 3 и тук 3. Общо 6 яйца трябва да се поберат. Или ако искате повече, но трябва 2 листа. Така. И на мен може би ще ми трябва 2. Взимам листа. Виждате ли тук как се е получило тревичка? И другото ще се получи по същия начин. Като почваме да изрязваме ето по краищата. Ох! Ето, точно така, видяхте ли? Сега започвам. Но да не са много големи. И сега ще ви покажа горе-долу колко трябва да са. Можете и от тази, можете и от другата. Ето толкова дебели. Но няма веднага да почвате да умачкате. Не, ще изчакате да се съберете 5, няколко. И тогава целият лист трябва да го направите. И ето, аз изрязах по горе-долу. Виждате ли, пак има придобиване. Разделям, да кажем, ето, тук са 5. Тук пак на няколко групи. И почвам да мачкам. И включвам всичките. Продължавам, всяко едно по едно, почвам да ги мачкам. И после И така. Ето, леко е така ги... И ги слагаме при готовите. Сега имаме повече тревичка, нали? Сега ще вземем последната група и пак. Ето, после вземем цялата и пак с нея. Ето, събрахме, отделяме тази групичка, после ще ни трябва да не забравите това. Така, и продължавам да режа. Остана ми маничко от листа, сега ще го изрежа. Продължавам. И така, аз съм готова с тревичката. Изрязах целия и сега почвам да я мачкам. Ето, стана страхотна тревичка. Ето. Готово. Намачках тревичката. Сега измесвам с другата. И ще преценя дали ще ми стигне за кошничката. И сега смесих с другата. Колко тревичка! Така. Дали ще стигне? Ето го. Представям си, слагам го. Ето да кажем, взимам ето толкова трева. Другата леко по-настрани оставам. И си представям. Ето. Това може да стигне за едната страна. Още малко ако прибавя. Готова съм. Едната страна, ето, ще стигне ето това за едната. И за тази това горе-долу би трябвало да стигне. И сега, преди да го залепя, ще си намеря дръжка. И така, готово, направихме, сега намушкахме тревичката вътре. Так, ето, виждате ли? Така, тук ще сложим официалното яйце до иконата. Ето. Сега ще ни трябва
кафяво. Така, готово. Сега взех кафяво листче и направих ето такива. Първо ги очертах и всяко едно се очертано. За да може, ето така, като за оградка. Сега трябва да направите колкото мислите, че ще оградите. Сега. Така, почти сме готови. Ето. Както виждаме, има и оградка. Ето. Имаме красива оградка в... Ето, сега още точно 2 ни трябват. Общо на мен ми трябват 6, но за вас не знам. Вие можете и да... На вас могат да ви трябват и повече. Ето така. Ето така се слагат. И после ги залепваме. Ето. Ето. Готови сме. Почти де. Имаме си оградка. Би трябвало... Ето тук също ще сложим още гордо 5-4. За... Готово. Ето, почти. И другите 4 ще ги залепа ето тук. Но тук не правете. Ето тук не слагайте. Не слагайте. Сега. Взимам още едно такова. Лепящо бели. Може и тексто да бъде. И го разделям на 2 части. Понеже ще лепя само... Много трудно се режи. Ето. Изрязах го. Едното ще го залепа ето тук. И после ще го взема, защото няма кой да ми държи. И взимам 2 оградки. 2 ето такива. Това ето така го оставам. Слагам едното. После слагам и другото. Оформям си тези. Още малко не трябва да го оформя. И ето така и го лепя. Ето, почти го залепих. Ето, време е за следващото. Взимам си го това и по същия начин ще го залепя. Абсолютно по същия начин. Ето, обаче тук съвсем леко разделичение трябва да има. Но много малко. Като една пръстица. И точно до него залепвам другото. И нашата кошничка е полуготова. Ето я. Нашата красива кошничка за яйца, която ще използваме за Великден. Но не цялата. Още малко. Така. Сега взимам някаква картинка от стикерите, които си бях купила. Картонени. Ще го изрежа и ще го поставя, да кажем, някъде ето тук. Сега започвам. Готово. Ето, моята кошничка е почти готова. Само че имаме един голям проблем. Тук е свободно. Трябва да заличим следите. Ето, сега.